добре. Не, пак ли почваш? Виж, ай, как? Ай! Виж, то ще ми вземе четвърта бат. Ау! Престани! Ау! Значи, как не спиш, нали? Какво ще направим, бе? Искаш ли бой? Шамари. Шамари да ядеш, искаш? Шамари да ядеш. Шамари. Виж. Айде, спи. Айде. Що така не спиеш? Знаеш ли какво ще ти направя? Ау, спи, бе! Спи! Престани, виж го това направо. Ти знаеш ли колко много? Ето ми скочи на лицето. Ето опасен. Искаш ли бой малко? Аз си не го оцелих то. Аз си тъпя, брате.